Здравейте, аз съм Мария Танасова, накратко Мими. Че експедицията е страшно обширна и много динамична. До сега не съм попадала в такъв чудесен екип и за мен екипа е страшно важен и съм много приятно изненадана. Всичко се свежда до логистиката и тя е тясно свързана с нашето ежедневие, защото без нея няма да можем да правим нормалните неща. Може би, че съм много порита и амбициозна. Радобудна. Организирана. Планьор. И двете. Мечтател. Спокойствие. Шегаджийка. Всичко мога да говоря. Нямам тема, която би ме възпряла. Аз съм приказлива. Не бих се разхождала или бих отишла на плаж. Обожавам морето. Валето. Вале, приготви се за въпросите.